Здравейте всички, с анбоксинг видеото на Bulgarian Mod. Днес ще разгледаме портативната камера Toshiba Camileo P10. Започваме с надписите на кутията. Първият е за 5 мегапикселовата камера, която снима в High Definition 1080p. Имаме 4 дигитален зум, LCD дисплей с размери 2,5 инча, HDMI свързаност и директна свързаност към интернет. От другата страна намираме информация за главните характеристики на камерата, които са като допълнение интерфейсите HDMI, Mini USB 2.0 TV Out, 4 дигитален зум, който е два пъти, когато снимате в 1080p формат, 2.5 TFT LCD дисплей, 5 мегапикселовата камера, поддръжка на HDTV и стандартна телевизия и HD 1080p резолюция, която е максимална 1440 на 1080. Кутията съдържа камера, зарядно, USB cables и още доста интересни неща. Да видим какво съдържа самата кутия. Най-отгоре намираме самата камера. За сега ще оставим настрани. Отдолу имаме някакво предупреждение, че на батерията има предпазна лента, затова когато вземете тази камера не се опитвайте да я включите веднага, докато не видите какво има в кутията. Намираме диск с опътвания и софтуер, Quick Start Guide, доста дебела книжка, гаранционен талон, който е на руски, още една книжка с опътвания, намираме и стилно калъвче, което е само за камерата, няма допълнителни джобчета, трипод, включен в комплекта, USB кабел, HDMI голям към малък преходник, самото зарядно, кабелите за телевизия, чистаща кърпичка и най-накрая връвка за време да разгледаме самата камера. Тя е с гланцирано покритие, така че със сигурност ще оставите своите отпечатъци върху нея. Портовете са скрити под капачето тук, USB, HDMI и телевизия. Батерията се намира от долната част, където е картата памет. Естествено за теста съм махнал найлончето, на което видяхте, че предпазва от включване. HDMI, HDTV. Тук се закача връвчицата, а това са спикърите. Копчетата ми направиха голямо впечатление, тъй като много от тях могат да се използват с двойни функции. Искам да кажа, че може да ги използвате някой като OK и то не е само един бутон. Друго, което ми направи впечатление, е автоматичното тръгване и изключване на самата камерка. Видяхте двата индикатора, къде светват червено и зелено. Нека отново да я включим. Имаме индикатор, който светва червено, когато има дейност. Когато зумираме, примерно, той светва червено, когато връщаме. Или когато сме на макс зумнато, той продължава да свети червено. Започваме с бутоните отстрани. Най-малкият, който виждате тук, е за връщане назад. Скрола за зум, нагоре-надолу. Двата бутона, единият, който изобразява видео, което току-що започнахме да снимаме и спряхме, а другият прави мигновенна снимка. Горе имаме 4 бутона разположени по краищата, като най-долният променя формата от HD към по-долен. Другият е за светкавицата, която има 3 режима: червени очи, автоматична и изключена. Най-горният бутон е според мен най-безсмисления за скриване на цялата информация. Аз лично предпочитам да си виждам колко минути ми остават или колко снимки. Най-отстрани имаме таймер. Да поговорим малко и за интерфейса. Промените по настройките може да се извършат от скрола, който натискаме навътре. Ето така. В момента резолюцията ни е QVGA, която е на 60. Когато скролнем надолу,
се отиваме върху него. След това с страничните бутони навигираме за 60, VGA, QVGA, HD. Стабилизацията тук е OFF, тъй като тя е стабилизирана само при WVGA клиповете. При HD не може да се стабилизира. Когато искаме да се върнем в горната част, продължаваме нагоре. Чуваме настрани. Настройките за фотоапарат, резолюцията е стандартна. Ние ще я променим на висока. Светкавица, видяхте режимите, те са бързо настройваеми от бутоните тук. Таймер. Малко функции има за нея. Имаме обаче много добавки за сцена, като започнем от нощ, задно осветление, black and white, класик, негатив и автоматично. Exposure, white and black, daylight, флуоресцентна светлина и автоматично. Ако продължим към запечатката, звук включен, информация включена, time setting, настройка на времето, което тук е 2008 година. Натискаме бутончето, връщаме назад. То ни изхвърли чак в видео настройките. Връщаме се, time setting, формат, форматиране на всичката дата, не. Отново ни изхвърли. TV, език, английски, български няма и default setting. Мнението ми за камерата е, че тя наистина е добра. Екранът ти може да се завърта на всички посоки, но не може да направи 360. Не мисля, че ви е нужно. Има допълнителна опция за бърза смяна на режимите, като те са хора, пейзаж и портрет. Но като цяло камерата е удобна, малка, лесно преносима и ще свърши работа, независимо дали искате да хванете някой бърз момент или просто искате да запишете любимите си мигове. Благодаря ви, че бяхте с нас. Харесайте страниците в описанието. Ако ви е харесало видеото, дайте палец нагоре. Благодаря ви, че гледахте клипа и до скоро!